Здравейте и от мен, уважаеми зрители. Валежи от дъжд и сняг и отрицателни дневни температури ни очакват през новата седмица. Облачно ще бъде времето днес, а максималните температури ще са между 5 и 10 градуса. До обяд само на отделни места, а след обяд вече и на повече, главно в югозападната половина от страната, ще има слаби валежи от дъжд. В крайните северозападни райони дъждът за кратко ще се примесва с сняг. Вятърът ще е слаб, в източна България да умерен от изток. Слаби превалявания ще има и по Черноморието, главно в южните райони. Ще духа да умерен вятър от изток юго-изток, а вълнението на морето ще бъде 3 бала. В планините облачността ще е значителна, а освен това ще е и мъгливо. На отделни места ще превалява сняг под около 1200-1300 метра дъжд.